Гаденето при малките деца може да изглежда като отказ от храна, често оригване, обилно слюноотделяне или едно общо неспокойство на детето. Много често гаденето довежда и до повръщане. Изключително важно е при деца, които са с гадене и повръщане, ние да оставим стомахът на детето да си почине. По принцип, родителите инстинктивно при наличие на повръщане започват да дават на детето след всяко едно повръщане по няколко глътки вода с цел да не се обезводни. Но всъщност това, което се случва, е, че те затварят един порочен кръг на повръщане, даване на 2 глътки вода и детето отново повръща тази приета течност, тъй като стомахът му е изключително раздразнен и не толерира приетата течност. Затова е много важно, когато детето повръща или има гадене, да сложим свещичка против повръщане и да оставим детето да си почине поне 2 часа, за да може този стомах да се възстанови. След като изтекат тези 2 часа, започваме да даваме на често по малко течности, по 1-2 глътки вода или чай, след което е важно да включим и диета, щадяща диета, включваща бисквити, солети и сухари. По принцип, водата с лимон и джинджифил имат много добро естествено действие против гаденето. Най-често гаденето и повръщането при децата се дължи именно на коремен вирус. Обикновено повръщането отминава за първите 24 часа, след което е много вероятно да премине и към разстройство. При отказ на течности, което продължава повече от 12 часа, е важно детето да бъде оценено от неговия лекуващ лекар, за да се прецени дали то не започва да се обезводнява. Още по-внимателни трябва да сме при кърмачета под 3-месечна възраст, тъй като при тях пропускането дори на 2 хранения си е индикация за спешен преглед, за да може да се оцени дали детето е добре хидратирано. Можем да съдим едно дете дали е добре хидратирано според това колко често и дали отделя достатъчно урина. Ако детето не отделя урина повече от 8 до 12 часа, това си е показател, че детето започва да се дехидратира. Други признаци на дехидратация са една суха, отпусната кожа, език, който е обложен, бял и детето, общото му състояние става изключително отпуснато и увредено. Запомнете, когато детето е с гадене и повръщане, оставете стомаха да си почине поне няколко часа след появата на симптомите.